Здравейте, аз съм Ана Мария. Аз съм Ино. И днес сме решили да ви представим няколко идеи, които може да правите през лятото. И как да се спасите от горещото време. Както виждате, ме много морско, приличам на продавач на цаца. Затова и съветвам определено отидете на море. Той ще е цаца, аз съм царевичка. Царвейшън, витаминейшън! Безспорно, едно от най-популярните неща е да отидете на плаж. Морето винаги е било едно от най-готините неща през лятото, според мен, тъй като доста яко се разхлаждаш. Хващаш тенче. Можеш да си купиш сладолед, който го бъркат малко там отзади до туалетната. Да слушаш псуването на грант играчите на Белот. Другото готино нещо, което може да си купите, е царевица от най-сладкодумните търговци в България. Топла гореща царевичка! Ако се сещате за някакво оригинално промотиране на плажа, не забравяйте да го споменете в коментарите. Друго нещо, което може да направите през лятото, е просто да си мързелувате вкъщи. Аз сега се замисля, има една много готина идея. Има много летни кина из цяла България, поне колко аз знам. Ще ходим да гледам нещо. О, не, бързи ме. Без такива. Ако не сте толкова софийски тип момче или пък момиче, което доста се съмнявам между другото, може да отидете на село и помогнете на баба ви дядо ви с животните. Козата се доиете така, а кравата така. В тези горещини, друго нещо, което може да се научите да правите, е да месите тесто, например, както Блага някога. Абе, за какво ти тесто е? Боб зад кисело някакво ме работа. Друго интересно нещо, което може да правите през лятото, е да се разходите в гората и да наберете билки. След това да ги изсушите. Откъде от Петриш ли? Брат, ти мръдна ли е? Който стара е? Както знаете, сезона на дените отвори вече. И какво по-яко нещо това да си направите състезание по надплюване с всеки годиня? Мичи му повече. Не! Чачо, нямам семка. Минахте. Свали ми ръката. Не може, не? Свали ми ръката. Няма как. Аз съм победителя в състезанието, защото повече семки отидаха по-далеч от неговите семки. Той само накрая успя. Ето е ръката. Но къде е? Нещастника. Нещо, което мога да ви препоръчам да направите през август месец, е да наблюдавате падащите звезди. Защото това се случва всяка година. Знаеш, че в нас има един много голям телескоп. Може да искате да ги гледаме заедно. Много голям. Колко голям? Другото готино нещо, което може да направите, е да отидете някъде на палатка. Може на плажа, на планината, хола. Абе, тук да няма мечки, бе. Къде е? В хола? Има жакузи. Пък и ако сте седми клас и не сте си изкарали матурите както трябва и вашите са ви изгонили, палатката пред блока винаги е решение пред това да спите под някоя кофа. Да, ама ако дойдат някакви боболички те налазят. Не. Аз не препоръчвам това. Последното нещо, което може да ви посъветваме, е наистина сериозно. Не искаше да кажа, че най-готиното нещо, което може да направите през лятото е да прекарате цялото време с приятелите си и наистина си починете, тъй като идва една тежка, една студена учебна година. Те хора, това беше от нас. Надяваме се клипчето да ви е харесало и се надявам с някой да вас срещна на морето, тъй като сте много готини. И не забравяйте да коментирате, ако имате някакви интересни идеи за това какво може да правим през лятото. Чао от нас!